Очевидно за кичка справедливостта се крие в равното време траене на изпълненията, а журито е пристрастно към младите изпълнители. Дали това обаче е така, вижте от следващия материал. След елиминационния концерт във вторник, зрителите решиха, че Музикална академия трябва да напусне Калки, това си ти! Преди това той се бори за мястото си срещу Етиен, след като журито спаси Прея. Екзотичната певица от Люлин този път остана в кампуса благодарение на късмета си, след като членовете на журито разделиха предпочитанията си поравно между нея и Етиен. За съжаление, колкото и да е тъжно, Прея. Късметът спаси Прея, но тя се прибра в общежитието, натоварена не само с положителни емоции, заради изказванията на Здравко от Ритон. И тъй като ми е жал за това момиче, казах, че тя вместо да използва момента, в който ние й даваме съвети, ние й правим забележки, защото едва ли в живота ще се срещнем повече след тази музикална академия. Ние сме на различни магистрали. Може да се срещнем евентуално, ако е назначена работа, да чисти в градината ми. Вие слушахте ли Здравко? Обе, как не! Не го ли чухте какво говориш, бе? Той те обича. Обича ме Здравко, който каза, че би ме наел, защото много ме съжалява, аз изнемогвам би ме наел да му чиста градината. Стига. Не! И го повтори няколко пъти. Не, верно, не неговата градина. Не. Да, бих я наел да ми чисти градината. Чух го три пъти. Моля те. Да. Чух го, бях okay, там. Аз искам да ти кажа едно нещо. Слушай ме внимателно. Здравко, пич. За тебе, да. Каза, трябваше да спаси ме кичко, ги оставя ме те от двете. Извинявай. Кичо, не мога супер, да не мога да ги приема. Сантрис, че ти натуря градината. Не, Здравко, казвай колко плаща, защото ако ти не искаш, аз ще отивам. Казвай колко плаща. Ако не казвай. Ако не е казал, ако аз да, отивам. Ако търкам градината. Обичам те. Ама аз отивам. Ама, не бе, копче, той пич, не трябва. Ама какво с чат, той пич и говори за мене така, бе? Е, чули го? Ти е казал? Чули го? Стига, бе, нищо... Какво значи, толкова ти е казал? Чуй. Ама аз много я съжалявам, аз не мога да я мразя, защото твърде много я съжалявам. Бих я наел, ами чисти градината, защото изнемогва. Ти не чу нещо по-важно, стига глупости сайти. Има малко си замалко. Кое е по-важно от това? Ема леко. Чуй ме, ще кажеш. Рубовладелско е, на мене, кои съм чистили градините. Първо, ти никога не си живял в расизъм, така че стига. Сега живея в расизъм. Добре, слушай. Как може той да ме оценява, да ме жури в музикална академия? Аз съм един от петте и той не ми казва да му чиста градината. По-важното нещо, което не чу, е, че той наистина е човек, който може да му стъпиш на мнението. Аз също се опитвам да му стъпа на мнението и на всяко на мнение, което казват те. Няма нищо лошо в това. For real, ти го казвам сериозно. Какво означава да му стъпиш на мнението? Означава, когато някой ти каже нещо, което звучи негативно, вместо да си ядосваш на това, like да стъпиш на него и просто да се опиташ да го вземеш за себе си следващия път, така че да станеш по-добра разбрах, от това. Разбрах. Да стана по-добра от градинарка, you mean? Бре, той каза... Мога да стана аранжор! Не е такъв човек. Шега! Бейб, трябва да се научиш да приемаш критика. Това критика ли? Не това, забрави другото. Как съм толкова лоша певица? Как го наричаш това не критика? Не ти е казал така. Ти го чуваш така. Не. What did he say? What did he say? Ма няма значение, ако ще 50 човека да ти кажат... What did he say? Слушай, 50 he said it for the record, just, да I mean... Да ти кажат 50 човека това, аз ти казвам това. И защо да слушам тебе? Ако искаш. I don't wanna. Еми, ако не искаш, не? I wanna lift you. Аз не разбрах сега. Имаш ли градина? Имаш ли градина? Не. Нямаш ли? За... Имаш преслав, имаш ли? Да. Така че имаш голям двор. Ма той с камък е целия, няма какво да правиш на него. Ще го чиста, там ще го помитам. Сега, Маркуча. Аз понеже не... Между другото пях потресаващо. Не е вярно. Това не е вярно. Потресаващо добре. Всичките ми високи тонове бяха... Винаги гледах Здравко. Само... Моля. Е така, бе, искам само като ми идва високия тон и поглеждам към Здравко, е така. И то се разплаща яко. Маля, Здравко лети писто лошо. Да, иска да му чиста градината, of course. Е, това беше тъпо. То не е лошо за мен, защото това е the most generous thing that he could do. Не, това е тъпо, сега няма да говоря. Разбираш ли? Мисъл... То напротив, то не е лошо, то е супер самарианско. Идиот. Понеже аз, какво ще ям, ако не му чиста градината? Аз ще ти подмогна завинаги. Ще си под моето крило. Мерси, диче. Место под на Здравко, под твоето. Под моето имаш ли градина, имаш? Имам. Скусните домати. И как? Синеморската.
Ти ще си при мен, ти ще си при мен, се чуеш като цвете, няма да има такива глупости. Може да... Някой да чуски от мене. Моля те. Не, не ми такова. Е, си говоря. Говори, защото ако някой не се съгласи с мен, че това беше потрясаващо, аз няма да млъкна. Разбира, вие не разбрахте ли? Просто някой да каже, потрясаващо беше, да, много. Кой? Аз казвам така. Благодаря ти. Моквам. Аз между другото това не съм чула да го казвам. Той го каза три пъти. Много пъти го каза, не знам защо не сте. Три пъти! Защото го чук лайк. Три таймс по, файв минус лайк, три таймс. Киче, не дай молят. Ти следвато съдбата се намеси и спаси Фрея. И сега, един също... Не дай. Това е играта. Бъди по-въздържан. Не мога. Трябва да бъдеш по-въздържан. От кого да взимам пример? От хората, които... Уж трябва да са ми комири, а говорят така за мен ли? От кого да взимам пример да бъда въздържана? Когато... Това въздържаност ли беше неговото? Слушай. Това беше дори... толкова грозно. Аз съм момиче най-малкото. Не. Как мога говоря така за жена? Слушай сега. Дори ако някой прави грешка... Да, тук си права. Разбираш ли? Но аз изобщо пък не съм... В смисъл права си наистина. Не. Кажи ми го утре. Когато... Да се разберем, когато... кажи ми го утре и ще слушай, го попия. Миличка моя, ако знаеш само колко много те обичам. И аз те обичам, Кичи. Само ако знаеш колко много люси, двете. Само ако знаеш колко много те обичаш, защото знам... И аз те обичам много. И винаги съм мислила толкова неща за тебе. Кой ще бъде твой бойфренд? Кой... Много неща съм мислила за тебе. Но слушай ме внимателно. Ако някой прави грешка, остави го другите да направят преценка. Примълчи. Примълчи. С това ще спечелиш повече. Вярвай ми, миличка. Да. Наистина си права. Благодаря ти много. Когато вече си в силата на, на твоето аз, тогава това исках да ти кажа, когато спорихме, разбираш ли, защото аз не исках да ти кажа, че не ви уважавам, аз ви уважавам страшно много и ти го виждаш, това аз ви виждам като мои деца, но нямате още право да съдите по-големите, разбираш ли, примълчи, това ще даде повече точки в живота. Да. Вярваш ли ми? Да, напълно. Казвам ти го от цялото си абсолютно сърце. Абсолютно си прави, го осъзнавам дори. Не, само те чувам. Лави, беби. Страхотно си, че много ти благодаря. Знаеш колко съм помислена. Аз не съм се оправям. И проблема е, че аз наистина се оправям много стоп сама и то без да чиста градини. И това много ме нарани, разбираш ли? Смисъл, така семейство е бедно. Първо, искаш да ти кажа нещо. Съжалявам, че не искам да опреквам никого, но дори някой да е чул това, не трябва да ти го казва. Ще те нарани. Именно. Той го повтори три пъти, Киче, докато аз седа и чакам да изляза елиминационната. Ти чу ли го? Да, три пъти. Бях зад сцената. Преклони глава. Хората оценяват. Мълчанието е голям плюс, да знаеш. Благодаря и това е. Не дай да спори с журито. Журито за нас е съда. Тук да. Кажи благодаря, съжалявам, това е. Не мога да кажа благодаря на това, което той каза. Спаси, няма... Кич, аз те разбирам, но сега разбери ти мен. Аз съм много люта и съм много млада. И още съм стигнала до тези изводи. Тези неща, които ти ми кажеш сега, много ценно, че ми кажеш, това ще тях да извървя много път. Някои хора могат да помислят, че е фалшиво. Не е фалшиво. Това е достойно. Това е достойно. Остави другите да съдят.